Здравейте, пичове! Това е едно пиксел, ще го прекръстят някак си този сървър, защото копират, аз им го казах. Тръгнах да им ставам девелопър. Лошите казаха, изпитваха ме. Казаха ми след това, трябва да ми се довериш. Казват се довера без ЦП, мой че. Показах им скрипто, показах им всичко, влезнах, роплева и казах, дай да рекламирам този сървър, бе. Отивам, взимам си шпеца и накрая какво става? Оп, бан трол. Ето, не влизайте в този сървър, не влизайте. Пълен трол сървър. Те нямат команда на кой на give case за ключове за колата. Тук що ме баннаха и от групата. Денка. Сега им пускам реклама, брат, я пускам в тубата. Просто сега ще им дам една много хубава реклама, брат. Опит е в бендет. Ма те сте сещ, че сега ще си направя нов роксер, виждам и им бутон сървър. Аз имам IP-то, че много лошо за тях. Те тролят самите, си гонят хората от сървъра, брат. Направо не мога да повярвам. Какви хора има тук, брат? Та хора, не влизайте в този сървър. Няма смисъл да влизате първото, което е, защото е фул трол, имат дефалт чат. Имат всичко, имат почти дефалт, човек. Хъда им не работи. Просто ужас и безумие. Значи казвам, фул трол сървър, не дейте влизайте. Просто ужас и безумие. Те хората не знаят как да се тъпнат пари да си сложат, брат, да си пуснат пари, не знаят как са тръгнали да ми градат сървър. Моля ви се, бе.